Нещо за 5 знам, както и да е. Така, ами, както виждате, напоследък цените са си надолу. И доста хора вече почнаха да се разколебават супер много, което нищо не значи. Понеже ти пусна там един фен, където очакваше да ходи до 50 хиляди и после да пазарува, за да ходи до 100 и колко беше там, забравих. Не казвам, че не е прав или нещо такова, но местата аз където гледам, откъдето нали, още дето събирам от няколко места информация, такъв вариант общо взето не виждат хората, поради проста причина, че цената ако падне някъде под 70 хиляди надолу, оттам нататък значи, че общо взето потвърден bear market и може би няма да спре на 50 хиляди, ще ходи още надолу и също, че ще дръпне доста време, докато се качи пак нагоре. И общо взето това означава, че този цикъл вече е приключил. Поне така изглежда. Това, което предния път го гледахме като на лайков там дистрибуция или реакумулация, ако си спомните, нали, тези вариантите са и двата са възможни, зависи какво ще се случи тук в тази зона около 92-94 хиляди. Това е, нали, по-буриш варианта, при който това е реакумулация, обаче виждате, че тук последните няколко дена стигна до 92 хиляди и отказа доста сериозно и всъщност повече прилича на този вариант, който, нали, означава, че bear market е почнал. Нали, не е ясно кое е още, нали, има някакъв шанс. От Elliott Wave гледна точка, това, което за момента се вижда, че това е по-скоро корекция, нали, защото са само 3 вълнички надолу и варианта за продължаване нагоре или в ето район да има някакъв рейндж известно време още и тогава да продължи. Или ако рече да слиза надолу, просто да цъкне дъното, без да слиза много надолу. Значи това, което го гледат като минимум цена надолу, което е така допустимо да го кажем, едното е около 70 хиляди, най-ниското, защото нали, то е от тази зона, която беше предния път all time high от предния цикъл и всъщност сега да я цъкне като сапорт. Другото тук има една камара NPLC-та, които са в този диапазон, които са, нали, тук в този рейндж. Те са 76 хиляди някъде и малко отдолу, между 70 и 50. 76-75. Тоест евентуално да вземе още един път дъното и тогава да продължи нагоре. Как знаем, че вече евентуално е тръгнало нагоре, трябва да има някакъв импулс 5 нагоре, 3 надолу, което за момента го няма. Тук са разни корективни такива неща. Другото, което е от вече колко време, нали, имаме само по-ниски върхове и дъна, това доста добре се вижда, нали. Тук по-нисък връх, по-ниско дъно, по-нисък връх, по-ниско дъно и още взето двете нива, които на такъв малко по-голям таймфрейм, които затварят
рейнджа текущия са тези двете. Тоест това тук в момента си е нали, някакъв рейндж. И за да потвърдим смяна на пазарната структура, трябва да се качи тук някъде над това ниво, което е около 99-100 хиляди там в него диапазон. До тогава няма как да сме особено булиш. Това PO3, което го гледахме, си остава като валиден вариант, нали, зависимост тук как ще се разиграе. Става просто, че и според него няма как да ходи към 60 хиляди, 50 хиляди. Окей, няма малко. Може ли да се мютнете, Боряна? Аз ще се мютна локално тогава. И общо взето това е на този по-големия таймфрейм. Тук където гледахме на по-малкия, тая беше важна зона, нали, от към day трейдинг. Ето когато изпусна и вече оттам насетне виждате, че не успя тук да се качи пак в над value area low на този малкия рейндж и сега и се опитва да изпусне този Anchored VWAP, който е доста отдалеко пуснат и се явява важен. Тук един път мина пак отгоре, втори път мина, сега третия път ще видим, но за момента поне слиза под него, което не е много окей. Тук гледах на евентуален резистанс, то даже не стигна догоре. Всъщност последния път отказа е тук на този Range Value Area High. И аз там някъде един шорт отворих, даже не съм го затварял още, понеже то всичко си е за момента поне надолу. Вчера Ethereum към BTC тръгна нагоре, като по същото време BTC нищо не правеше и се качи нали, на тая зоничка тук. Обаче виждате, че не успя изобщо да направи нищо съществено, просто влезе за малко и сега в момента доста негативно. Към долара същата работа. Тук имах и спот покупки, които вече ги затворих. Бях сложил стоп лос на входа. Също и за BTC там някъде. Тъй, че общо взето нищо не изкарах. От доминацията някаква лармичка тук, ама няма да пазаруваме. Доминацията последно време тя си е пак в този рейндж. Сега днес тръгна малко повече нагоре, но общо взето тук си е в средата на канала. Нашите аутове, където ги гледаме, всичките са на никъде, общо взето. Това каш не ми изглеждаше добре по принцип. Тук му бяхме сложили на кутийка, евентуално Value Area High и POC, което съвпада с 0.5. Също има и weekly ниво, ама както вървят нещата, може спокойно да си продължи надолу. Атома почна да си изпуска тук го гледахме като съпорт това ниво, което нали, цъкна тук преди няколко дена това NPLC, то вече мога да го изтрим. И
И тази ликвидност също взе. Тук, нали, тези нива, които вече те отпадат, понеже за съжаление тръгва да изпуска. Тук отказа от, нали, имаше то всъщност примерно така, нали, долу-горе от Value Area Low. Опита се да влезе неуспешно 2 пъти и отказа и сега слиза надолу, като евентуален сапорт в кавички, защото не се знае има ли сапорт, няма ли, е тая кутийка тук, която е под последния уик и тук има едно SFP от много далеко, нали, от още миналата година, септември. Но за момента никаква силичка не показва. Осмо същата работа. Той уик тук не го знае колко е верен. Дали, макар че това, което го гледам е мисля, че на Binance е това, спота, би трябвало да е вярно. Не знам, лъжат ли, не лъжат ли. Но с него и без него, тук се отказа в тази зона, където е Value Area Low и PLC-то. И сега вече изпуска и този волюпрофил отгоре от началото, нали, като започва да спада още. От тогава е пуснат. Поне за момента сега тръгва и там да изпуска, като евентуален сапорт. Ето това уикли ниво, което обаче вече го беше цъкнало. Тук, така че то не е толкова силно. Това жълтото е един огромен канал, който го гледахме, нали, на дневна графика, даже и на седмична. И евентуално тук отдолу SFP, ако направи нещо, примерно. Но трябва да има някаква промяна на пазарната структура нагоре, за да може да кажем, че има някаква сила, иначе там има вариант, като се качи до тук, и да откаже и да си тръгне пак надолу, понеже това тук вече ще остане като резистанс ниво. Тя е едно от малко по-добре държащите се криптота, така да се каже. Аз тук се опитах да купя малко на спот, обаче, както виждате, нищо не стана. Така че аз го затворих вчера, тук е 1, 2, 3, 5, не знам колко процента на минус, защото не изглежда добре. Тия вече може да ги махнем. Този сапорт, където го бяхме сложили, той вече си го цъкна, така че това дневното ниво още не е посетено, но предвид всичко колко е на червено, бих изчакал преди да си правя разни покупки нови. Като евентуално по-надолу някакво сапорт ниво. Евентуално тук, ама пак е доста кофти, защото дори да дойде там и се набива тук в тия двете, които са Value Area Low и PLC-то, те ще бъдат като нива на съпротива вече, сега след като ги изпусне. И друго. На руня тази кутийка тук те свърши някаква работа, така да се каже. Имаше там 10-15% баунс, обаче за момента пак тръгва да слиза. Не бих си правил нови експерименти в тая зона, защото вече я посети, нали, конкретно тая линейка. Тук един път, тук втори път. Тия дневното и MPLC-то те вече са, нали, не са свежи, тъй че няма да има толкова
сила, да го кажем. И общо взето това е евентуално тук долу, където има едно месечно ниво свежо и това аз не знам защо не съм сложил. MSFP, евентуално, нали, да дойде някъде до тук, да ги събере и нагоре. Като пак си остава проблема, че това тук пък ще бъде, нали, потенциален резистанс, защото става demand зона, после ще бъде supply. И друго няма за сега. Благодаря, Володя. Ама чай се наглася само, че Предлагам да си спи. вижда ли се? Вижда се там. Няма много движение, продават. От борсите излизат в Хикс, социалната мрежа. Публикациите са 11, предната са били 12, матите са се увеличили, последователите с 1300. Осмозис, същото ниво са валидаторите, портфейлите купуват всичките, и то големите купуват. Значи от борсите излиза Осмос, социалната мрежа Хикс няма намаляване, нали? Добре е. Целестията остава на същото ниво. Портфейлите продават от 1 до 100 продават, от 200 продават, 300, 400 и 500 купуват. От борсите излизат. В социалните мрежи публикациите са от предната седмица са били 58, та са 18, но последователите са се увеличили. Трябва да е сей, аз съм го объркал тук с тия. Сей валидаторите са се увеличили, портфейлите продават от 1 до 100, другите купуват, борсите излизат, публикациите от 23 стават 50, нали? Активни са, като последователите те са увеличили с 2000 човека. Dimension, тук се увеличават валидаторите, портфейлите от 1 до 100 продават, другите купуват, а борсите излиза. Демек вкарват, не че излиза, а вкарват в борсите Dimension. Социалната мрежа предната седмица са били 4 публикации, тая седмица 3, но са се увеличили последователите с 900. DX се увеличава, валидаторите са се увеличили. Портфейлите 100 нищо не правят,
200 купуват, 300 продават и другите купуват. И на борсите, от борсите излизат. Социалните мрежи имат 16 публикации, по-малко от предната седмица 18 и 38 нови члена последователя. А каш се увеличават валидаторите, портфейлите купуват, от 1 до 100 купуват, 200 купуват, 300 продават и други, да, от 300 надолу продават. От борсите излиза каша, тук публикациите са им същи, предната седмица били 9, 8, сега са 9, като имат нови 161 последователя. Космос екосистемата, предната седмица е било 234 милиарда, тая седмица е 231 милиарда, демек се е понижило. Тези криптовалути, които ги наблюдаваме, всичките падат. В ранга, в класирането си EADX и SEI се качват, пък Atom си остава на същото. И доминацията тук по категории, всичките падат, само се качва доминацията на биткоин, на тези централизираните борси и стейблкоина скача яко доминацията му. Тук по Market Cap съм показал той категориите, кои са най-големите категории. И тук по волативност. В агентите и в той Async и Fun токените има някаква активност и тук думи в Hix, кои думи са се използвали най-много. Това е от мене. Здравейте и от мен, малко ончейн данни за валидаторите на Cosmos Hub. Общо взето като миналата седмица без особена разлика, макар че цените падат надолу, Coinbase продължават да акумулират, вече стигнаха 31 милиона и 800 хиляди атома. Корейската борса също продължава да акумулира и те са стигнали вече колко? Почти 10 милиона атома са стейкнали. Интересно и Kraken вече са започнали да акумулират по-сериозни количества. Другите като цяло няма голяма промяна. По-важните, които не са тия двата валидатора, продължават да натрупват. Няма паника, големи анстейкове и така нататък в Cosmos Hub. За сега всичко е нормално и общо взето това е. 57 с 0,1% са спаднали общо стейкнатите атоми като цяло от миналата седмица до тази с 0,1%. Беше 57, сега е 56,9% като процентно стейкнати атоми и това е.